За първия певец Давидов псалом. На Господа уповавам. Как казвате на душата ми, бягай в гората като птица, понеже ето нечестивите опъват лък, приготвят стрелите си на тетивите, за да стрелят в тъмно по онези, които са с право сърце, защото основите се разориха, а праведният какво е извършил? Господ е в святия си храм. Господ, чийто престол е на небето, очите му гледат, клепачите му изпитват човешките синове. Господ изпитва праведния, а душата му мрази нечестивия и онзи, който обича насилие. Над нечестивите ще хвърли примки. Огън, сяра и горещ вятър ще бъдат съдържанието на чашата им, защото праведният Бог обича правдата. Праведният човек ще гледа лицето му. За първия певец на осмострунна арфа, Давидов псалом. Помогни, Господи, защото не остана вече благочестив, защото се губят верните измежду човешките синове. Всеки говори лъжа на ближния си, с ласкателни устни говорят от дволично сърце. Господ ще изтреби всички ласкателни устни, език, който говори големи неща. На онези, които са казвали, ще надвием с езика си, устните ни са наши, кой е господар над нас? Поради насилието над сиромасите, поради въздишките на нуждаещите се, сега ще стана, казва Господ, ще сложа в безопасност онзи, когато презират. Господните думи са чисти думи, като сребро претопено в пещ от пръст, пречистено 7 пъти. Ти, Господи, ще ги закриляш, ще пазиш всеки от тях от това поколение до века. При все, че нечестивите ходят свободно от всяка страна, понеже безчестието се въздига между човешките синове. За първия певец Давидов псалом. До кога, Господи, ще ме забравяш съвсем? До кога ще криеш лицето си от мен? До кога ще имаш борба в душата си, болки в сърцето си всеки ден? До кога ще се превъзнася неприятелят ми над мен? Погледни, послушай ме, Господи Боже мой, просвети очите ми, да не би да заспя в смърт, да не би да каже неприятелят ми, надвих му, и да се зарадват противниците ми, когато се поклатя. Но аз уповавам на Твоята милост, сърцето ми ще се радва в спасението Ти, ще пея на Господа, защото е бил щедър към мен. За първия певец Давидов псалом. Безумният каза в сърцето си, няма Бог. Поквариха се, сториха нечестиви дела, няма кой да прави добро. Господ надникна от небесата над човешките синове, за да види има ли някой разумен, който да търси Бога. Всички се отбиха от пътя, заедно се развратиха. Няма кой да прави добро, няма нито един. Безразум ли са всички, които беззаконстват, които изпояждат народа ми, както ядат хляб и не призовават Господа? Тогава ги нападна голям страх, защото Бог е в поколението на праведните. Осуетихте намеренията на бедния, Господ обаче му е прибежище. Дано дойде от Сион избавление на Израел. Когато Господ върне своя народ от плен, тогава ще се зарадва Яков, ще се развесели Израел. Давидов псалом. Господи, кой ще обитава в Твоя шатър? Кой ще живее в Твоя свят хълм? Онзи, който ходи незлобливо, който върши правда и който говори истина от сърцето си, който не одумва с езика си, нито струва зло на приятеля си, нито приема да хвърли укор против ближния си, пред чието очи е презрян безчестният, но той почита онези, които се боят от Господа, който, ако и да се е клял за своя вреда, не се отмята, който не дава парите си с лихва, нито приема подкуп против невинния, който прави това, няма да се поклати до века. Сине мой, не забравяй поуката ми, и сърцето ти нека пази заповедите ми, защото дългоденствие, години на живот и мир ще ти прибавят те, благост и вярност нека не те изоставят. Вържи ги около шията си, напиши ги на плочата на сърцето си, така ще намериш благоволение и добро име пред Бога и хората. Уповавай на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него, и Той ще оправя пътеките ти. Не мисли себе си за мъдър, бой се от Господа и се отклонявай от зло.
това ще бъде здраве за тялото ти и влага за костите ти. Почитай Господа от имота си и от първото на целия доход. Така ще се изпълнят житниците ти с изобилие и линовите ти ще преливат отново вино. Сине мой, не презирай наказанието от Господа и да не ти дотяга, когато ти изобличава Той, защото Господ изобличава онзи, когато обича, както и бащата, сина, който му е мил. Блажен онзи човек, който е намерил мъдрост, и човек, който е придобил разум, защото търговията с нея е по-изгодна от търговията с сребро, и печалбата от нея по-скъпа от чисто злато. Тя е по-скъпоценна от безценни камъни, и нищо, което би пожелал ти, не се сравнява с нея. Дългоденствие е в десницата й, и в левицата й богатство и слава. Пътищата й са пътища приятни, и всичките й пътеки мир. Тя е дърво на живот за тези, които я прегръщат, и блажени са онези, които я държат. С мъдрост Господ основа земята, с разум утвърди небето. Чрез неговото знание се разтвориха бездните, и от облаците капе роса. Сине мой, не отделяй тези неща от очите си, пази здравомислие и разсъдливост, така те ще бъдат живот на душата ти и украшение на шията ти. Тогава ще ходиш безопасно по пътя си и кракът ти няма да се спъне. Когато лягаш, няма да се страхуваш. Да, ще лягаш и сънят ти ще бъде сладък. Няма да се боиш от внезапен страх, нито от бурята, когато нападне нечестивите, защото Господ ще бъде твое упование и ще опази кракът ти от клопка. Не въздържай доброто от онези, на които се дължи, когато ти се отдава възможност да го направиш. Не казвай на ближния си, иди си, върни се пак утре и ще ти дам, когато имаш у себе си това, от което се нуждае. Не намисляй зло против ближния си, който с увереност живее при теб. Не се карай с някого без причина, щом не ти е направил зло. Не завиждай на човек насилник и не избирай нито един от пътищата му, защото Господ се гноси от извратения, а интимно общува с праведните. Проклятие от Господа има в дома на нечестивия, а Той благославя жилището на праведните. Наистина, Той се присмива на присмивателите, а на смирените дава благодат. Мъдрите ще наследят слава, а безумните ще отнесат срам.